Здравейте! Нашата презентация ще е на български език. Моля предварително за това да бъде извинение, но затова текста ще може да го следите на английски. Ще бъде представена в две части. Едната е теоретичната част, втората е практическата, как се изготвят дигиталните обекти при нас. Ще ви представя в първата част регистърът на особено ценните уникални документи, които се изготвят от Държавна агенция архиви и какво представляват. Нормативната база, на която се основава този вид дигитализация, е Закона за националният архивен фонд, наредбата за условията, реда и воденето на регистъра на националният архивен фонд. Тук може да погледнете на страницата на Държавна агенция архиви, къде и точно може да влезете, за да видите този регистър в действие. Какви са целите ни? Целите на регистъра са да се централизира информацията за съществуващите ценни документи в страната и извън нея, да подпомага опазването им и да разшири тяхното използване. Регистъра е с публичен достъп до него и се осъществява чрез страницата на Държавна агенция архиви, това, което ви показахме преди малко. В регистъра се въвеждат данни за състава и съдържанието на архивните документи на юридически, физически лица, вида на техния носител, мястото на тяхното съхраняване, достъпа до тях, както и техния собственик. Вписването на данните за архивните документи не води до промяната на собствеността и мястото им за съхраняване. Данните за документи, носители на класифицирана информация, не подлежат на вписване. Има няколко критерия, които са водещи, за да бъдат определени тези документи като ценни и уникални. Те трябва да отговарят поне на един от следните три критерия. Да предоставят единствен, най-характерен или пък рядък пример за човешка дейност или творчество за периода, от който произхождат. Да са с доказана автентичност и да имат висока научна или художествена стойност. Да са свързани или да представляват свидетелство за идеи, събития, вярвания или за изтъкнати личности, които са имали решаващо значение за развитието на обществото. Тук сме дали пример за един уникален и особено ценен документ. Първо е особено ценният документ, като виждате и неговата характеристика, размерите, корицата, изображението на буквите се определя, освен това вида на хартията, самия шрифт и други характерни специфически характеристики на самият документ. Следващият документ е, който виждате, уникален архиерейски служебник от 1676 година. Отново сме демонстрирали, сме написали характеристиките на документа, които са го определили като такъв. Как става воденето на регистъра? Държавна агенция архиви разработи регистъра като централизирана база данни. В отговор на това тя предприема мерки за сигурност и оперативна съвместимост в съответствие с общо приетите в международната практика стандарти, които осигуряват целостта на данните и връзката с други информационни обекти. Осигурява условията за постоянен достъп до публичните данни в регистъра, както и гарантира защитата на личните и други данни за физически и юридически лица и защитата на данните за местосъхраняването на документите. Воденето на регистъра осигурява безсрочно съхраняване на данните в регистъра. Осигурява адаптирането на регистъра при промени в нормативните актове, регулиращи функционирането му. Води регистъра чрез длъжностни лица, които се определят специално със заповед на председателя на Държавна агенция архиви. Тук сме се спряли на обстоятелствата за вписване на държавните, общинските музеи и библиотеки. Те са точно 6 характеристики, съгласно член 20 от наредбата, която ви цитирах. Държавните общински музеи и библиотеки са длъжни да впишат в този регистър следните обстоятелства. Първо, обобщена характеристика, съдържание на документите според организацията им по масиви, фондове, колекции, сбирки или единични документи,
Основните видове документи, автори, теми, дати и места на събитията, техниката на създаване, езици, различни от български и други. Обем в линейни метри, хронологичен обхват на документите, видовите носители, когато е различен от хартиен, справочниците по документите, описание на единичен ценен документ от масива. Това исках да ви обърна внимание, защото съм убедена, че някъде по вашите институции, които представлявате, и организации, наистина има такива документи, които заслужават да бъдат карани в националния регистър. Сега ще продължим към техническото изпълнение. Давам думата на моята колежка Тсветанка. Здравейте от мен. Аз ще ви запозная с по-практически неща, с критериите, при които дигитализираме нашите документи. Тъй като ние сме част от Държавната агенция архиви, ние участваме в изграждането на дигиталната база, на база данни, дигитален архив, която е дългосрочна стратегическа инициатива в рамките на политиката на Държавната агенция за разширяване и улесняване на достъпа до съхраняваните архивни документи на нивото на съвременните изисквания. При изграждането си дигиталния архив е съобразен с най-добрите практики в областта на дигитализацията на архивните документи. Основните цели са улесняване на достъп на потребители на архивна информация до дигитални копия на архивни документи от Националния архивен фонд чрез интернет, разширяване на кръга от потребители на архивна информация, разширяване на кръга и повишаване на качеството на услугите, предоставени от Държавна агенция архиви, подобряване на опазването на оригиналните архивни документи чрез намаляване на използваемостта им за сметка на висококачествени и дигитални заместители, създаване на нови възможности за извличане на информация и добавяне на стойности чрез индексиране, развитие на алгоритми за търсене и други. Осигуряване на възможности за участие на Държавна агенция архиви, национални и международни проекти, свързани с онлайн достъп до архивни документи, като Архайз портал Europe, Boryana, World Digital Library и други. Кои са обекти за дигитализация на архивни документи? Това, което правим в момента, и тук сме показали на слайда, това са предимно текстови документи, планове, чертежи, карти, фотографски материали, рисунки, графични илюстрации. Не се дигитализират аудиовизуални и триизмерни обекти. Само тук да добавя, планове и чертежи ги пращаме за дигитализация в Държавната агенция, тъй като това, което разполагаме, е един сканер А3, а обикновено тези документи са с размери по-големи от този формат. Дигиталните обекти се изготвят в две версии, мастер образи, които се изготвят с много високо качество, подлежат на проверка за качество на централно ниво, преди да бъдат включени в базата на дигиталния архив. От тях се изготвят производни образи, при необходимост, като техни заместители за конкретни цели и използвани и разпространени за книгопечатане, за включване в изложби. Отделните дигитални образи се създават и се съхраняват в мащаб 1:1, 100%, спрямо източника без увеличение или редукция. Непосредствен източник са оригиналните архивни документи, не се допуска изготвянето на дигитални мастер обекти от заместители на документи като ксерокопия, фотокопия, факсимилета и други. Един дигитален мастер обект представя един документ. Един дигитален мастер обект представя източника в неговата пълнота и цялост като физически обект, включително оригинални корици, заглавни листове, празни номерирани страници от документа, таблица на съдържание, оригинални надписи на кръговете на снимки, восъчни и релефни печати. Всяка отделна страница се представя от отделен дигитален мастер образ
и в него може да бъдат включени различни детайли, оригинални рамки, паспортута, частни на листове, покриване на частни листове. Тук е показана тази снимка, тъй като с нейното паспорту, нейните надписи, по този начин при нас се дигитализират този вид документи. Около външните ръбове на съставните части на източника се оставят видима рамка, обикновено черен цвят, от няколко милиметра. Ориентацията е така, каквато е на самия документ, портрет или лендскайп. На всеки мастер образ трябва да съответства на съответния източник. Дигиталният мастер образ трябва да са без видим наклон. Ето виждате на първата снимка тази рамка, която е оставена, тя е равномерна по целия образ. Докато тук може да видите, че някъде е по-мало, нали, има неравномерност. Но тя не се прави съобразно паспортуто, а съобразно самата снимка. Затова виждате, че е малко наклонена и затова се не показва. Параметри и характеристики на дигиталните мастер образи. Пространствената резолюция, това, което е за фотоси, за фотографски документи, е не по-малко от 4000 пиксела по най-дългата страна на пространствената резолюция, докато за текстови документи тя е 3000. Битовата дълбочина е 8 бита за канал, като се използва RGB цветния режим, не се допуска използването на друг цветен режим, като смикла, сива скала, битонално сканиране. Тоналният динамичен обхват измерваме с хистограмата, която ползваме на съответния програмен продукт. Не трябва да показва значителни части, незаети от пиксели, струпвания на пиксели в краищата или дупки. RGB образите не трябва да имат значими области на тонални стойности по-високи от 247 и по-ниски от 8. Остротата образа не трябва да изглежда нефокусиран, неясен, мъглив, с недостатъчно острота или да е прекалено контрастен и в него да се вижда по-светъл ореол около отделните детайли и области при силена острота. Цветното представяне да се предава прецизно цвета на източника, включително цветовите изменения, дължащи се на старение или на други въздействия. Не се допускат подсилване на интензивността на цветовете за компенсиране на избеднели цветове на източника, нарушение на цветовия баланс, прекомерна интензивност или отслабване на един или друг цвят по сравнение с източника. Какви дефекти не се допускат? Видими дефекти на образа, включително в рамката и външните ръбове, дисторсия, шумове, прах, сенки, нютонови пръстени, отблясъци, наличие на външни източника, обекти, детайли, пригъване на листове, надписи, обозначения, които не са част от източника, неправилно поставена бяла хартия, неправилно определена рамка около външните ръбове на източника. Файловия формат, в който се изготвят мастер образите, това е тип. От него за нуждите използваме JPEG за други нужди. Необходимо техническо софтуерно осигуряване. Това, с което ние разполагаме и с което правим дигитализация в Държавната Република Търново. Това е компютърна техника с необходимите параметри и програмно осигуряване за извършване и проверка на дигиталните мастер обекти. При нас върви една предварителна проверка, а след това се праща в София и там също се проверява и когато се отвори се включва в информационната система на държавните архиви. Използваме цветен скенер формат A3, Microtech ScanMaker със съответния софтуер за сканиране и обработката на самите сканирани документи
използваме е Photoshop. И всъщност това е, което не ползваме никакви техники, тъй като нямаме. Благодарим ви за вниманието.